Продължава строително-монтажните дейности в изпълнение на обект основен ремонт на общинска пътна мрежа на територията на община Елхово. Дейностите включват машинно изкърпване с плътна асфалтова бетонова смес и ръчен кърпеж, щетоформене и почистване на терена на участъци от четвъртокласната пътна мрежа на община Елхово, които са по направление Трънково, Славейково и Чернозем. Средствата за основен ремонт на общинската пътна мрежа се извършват с целеви средства от държавния бюджет за община Елхово. Целта на общинското ръководство е да се подобри мобилността на работната сила, осигуряване на ранен достъп до основни услуги на населението и повишаване потенциала на община Елхово за развитие на активната инвестиционна общност чрез реконструкция и рехабилитация на общинските пътища.